Искате ли да знаете кои са 4-те скрити убийци на любовта и как може да спасите връзката си чрез метода Love Shipping? Ако отговорът е да, то се съсредоточете, защото наистина темата е изключително важна и тези поведения, които ако не бъдат адресирани на време, може да доведат сериозни проблеми и дори до раздяла, може да бъдат преодоляни и да се предпазите от това. Така, както знаете, всяка връзка преминава през възходи и през падения. Днес искам да се фокусираме върху това как да изградим по-здрави и щастливи отношения чрез метода Love Shipping. Love Shipping-ът се бори срещу тези 4 поведения, които всъщност са критиката, презрението, защитата и отдръпването. Това са 4-те убийци на любовта. Критиката е като камъчетата, хвърлени в езерото на любовта. Всяка критика създава вълни на несигурност и наранява самочувствието на партньора. Как ловшипингът помага? Ами като ни учи да изразяваме своите чувства и нужди по конструктивен начин. Най-вече и най-важното, използвайки аз съобщения. Неутрално наблюдение плюс аз съобщение. Което, какъв пример мога да дам? Ами вместо да кажа винаги забравяш да изнесеш боклука или винаги си разхвърляш чорапите, ти никога не ми обръщаш внимание. Тоест имаме ти съобщение. Ти правиш това на мен. Аз съм жертвата, ти си лоша, ти си агресора и влизаме автоматично в триъгълника на Карпман. Това е обвинение, когато имаме ти съобщение. Чрез ловшипинга преминаваме към аз съобщения, които звучат така. Чувствам се разочарована, когато не изнасяме боклука, защото е важно да живеем в чиста среда. Или когато ти забравяш да изнесеш боклука, тъй като каза, че това е от задълженията твоя отговорност. Но идеята е тук наистина да се фокусираме върху моето лично преживяване, аз как се чувствам и от какво имам нужда, защото това ми е важно. Така може да преодолеем конфликт, да преминем от токсична комуникация в открита, честна и със спокоен тон. Много важно да използваме езика на тялото и гласа, тона, интонацията. Второто нещо, презрението, е като отрова, която бавно разяжда основата на една връзка. Когато гледаме на партньора си с презрение, ето това е знака за презрение, асиметрично изражение, с леко, ето по този начин, с едно усмивка само от едната страна. То е придружено и с едно така повдигане на брадичката като високомерие. Презрението е буквално аз вече съм отвратен от тебе. Нали? Знаете, стигнали се до това партньор да ви гледа с презрение, почти на 99,9% с връзката е свършено. Защото чувството, което предизвиква презрението е обезценяване. Показваме му, че не го уважаваме. Ловшипингът ни насърчава да развием състрадание и разбиране към партньора си, дори когато не сме съгласни с неговите действия. Можем да се опитаме да видим ситуацията от неговата гледна точка, да проявим емпатия, съчувствие, загриженост и да намерим конструктивно решение. Третия убиец на любовта е защитата, защитното поведение. Това е като издигане на една стена между мен и другия човек. Когато се чувствам нападната, ако усещам, че ти ме обвиняваш, моята първа естествена спонтанна реакция е да се защитя. Това обаче влошава ситуацията и ни отдалечава един от друг. Тоест, не постигаме повече близост, не постигаме решение на казуса, а какво постигаме? От критиката и обвиненията влизаме в триъгълника на Карпман, жертва, агресор, спасител. Оттам се отключват реактивните поведения, които са бий се, бягай, замръзни, угодничи. Оттам се започва една омагьосана въртележка на кой е прав, нали? Всеки си дърпа в неговата посока и няма чуваемост. Има неуважение, неразбиране, неизслушване и отдалечаване. Толкова е простичко. И когато сме осъзнати и можем да хванем тази тънка нишка в нашите отношения, ние можем да я моделираме, да я насочваме, да я управляваме в посоката, която ние желаем.
Ловшипингът ни помага и ни учи да слушаме активно и да се отваряме за перспективата на партньора си. Когато се чувстваме нападнати, можем да си вземем кратка пауза, за да се успокоим и да се върнем към разговора с по-отворен ум. Защото когато сме в емоция, няма разум. Знаете, обсъждали сме го. Няма мисли. Мисленето не протича. Съответно, ако аз съм гневна, ако аз се чувствам обидена, сърдита, разочарована, разстроена, огорчена, нападната, първосигналната реакция, за да бъде предотвратена, е нужно между стимула и реакцията да освободи едно пространство, което се нарича метамомент. И в този метамомент на избора, аз да избера първо да се погрижа за себе си, т.е. да се успокоя, да влезна в центъра си, вместо просто да отворя устата и да наговоря неща, за които после ще съжалявам, с които ще нараня другия. И всъщност какво постигам? Със сигурност не е и целта си. Така че ето това е самоосъзнатостта. Започваме с осъзнаване на себе си, след това преминаваме към осъзнаване на динамиката в отношенията и вече накрая е управлението. Нали, управлявам себе си, управлявам взаимоотношенията. Но винаги всичко започва от аз. От себе си. Не егото, егоцентризма, аз над другите, а аз да познавам и разбирам какво се случва в моя ум, в моите емоции, в духовното. Това е ключовото. Четвъртият обиец на любовта, това е отдръпването или мълчанието. Това много често дами ми се оплакват, че техните мъже много често мълчат, затварят се в себе си, не споделят с тях и те се притесняват, защото така се чувстват изолирани. Чувстват се, че мъжът някакси крие нещо. А пък той може би просто иска да не споделя, за да може да намери сам решението, за да не товари жената. Просто мъжкият и женският мозък са много различни и когато се научим точно това да правим разграничението между начин, по който мисли жената, начин, по който мисли и се държи мъжът, то ще ни бъде много по-лесно да приемаме поведението на другия като естествено, а не като провокация към нас, не като един вид да е срещу нас. Лъвшипингът как помага срещу мълчанието? Когато всъщност отдръпване и мълчанието е като пасивно-агресивен начин да изразим недоволството си, то е вид манипулация. Един вид, чрез моето разсърдване, когато аз се отдръпна от теб, когато мълча, не ти говоря, те манипулирам. За да може ти да дойдеш да се извиниш, да кажеш нещо, да направиш ти стъпката, да подадеш ръка. И така аз си създавам едно илюзорно чувство, че контролирам ситуацията. Илюзорно чувство на сигурност. Но то не е реално. Тоест, в дългосрочен план тази илюзия създава много повече проблеми. Създава дистанция между партньорите и затруднява решаването на проблема. Ловшипингът ни насърчава да комуникираме открито и честно със своите партньори. Вместо да се отдръпваме, можем да говорим за това, което ни притеснява и да търсим решение заедно. И така, в заключение бих казала, че ловшипингът е начин на живот, който, ако искате да имате здрави и щастливи отношения, задължително трябва да усвоите. Като прилагате принципите на ловшипинга, ще можете да преодолеете тези 4 основни отрицателни поведения. Тези поведения разрушават една връзка. Не забравяйте, че всяка връзка изисква усилия и отдаденост от страна и на двамата партньори, и на двамата, не само единия да дава, а другия да седи и да чака на готово. С малко търпение и практика можете да превърнете отношенията си в източник на радост и удовлетворение. Ако искате да научите повече за ловшипинга и как може да приложите принципите му в собствения си живот, свържете се с нас на vanyapavlova.com или на телефон 0898 60 59 34. Очакваме ви!